свърши работа. Той може да се направи документален филм, как аз идвам да разпитвам за опциите, нали, за да... Добре. Добре, чакайте сега, че ще стане документален филм, как аз пускам камера. Въпросът е да я пуснем. И идем в училище за деца с увреден слух, за да направим една проба за бъдещ художествен филм. Не се знае още дали ще бъде късометражен или с по-голяма продължителност. Надявам се да това, което заснемем, да свърши работа по-нататък. Как ти хрумна идеята за филм? Не знам, следствие на идея, която разработвах като бях в Съединените щати. И си мислех, че това, което съм мислил в Съединените щати, не може да свърши работа за България, защото действителността е различна. Аз тогава мислех някакси по друга плоскост ги бях наредил нещата. Малко повече да бъде за това, което се случва там, за това, което се случва в Европа. В България нещата са различни. Сега в момента по България имаме една история, която я замислям вече от една година, в чужбина обаче. Нямам просто. В смисъл, те музика, ако им правят, ще включат. Те ще се донесат. Аз ви кажа, че повечето от номерата, които се вземат по-сериозни, по-подготвени, не се играят. Тя ще дойде сега, ще взема Дисло-Словакия да игра. То е оригинално. Ще дойде всеки момент, ако не е дошло. Миленчето отиде пари на... Няма Лора вече. Аз защото видях така или иначе изпълнението, просто искам така да се запиша в тефтера какво съм гледал. Значи, едното е Коледен сън, защото бяха две. Ние можем да намерим добри човек. Да, който е написан има на камерата в цялото изпълнение с деградацията, че е много приятно. Те са с народни носи облечени. Народните песни. Някакво време да се обличат. Може да са с носи. Нали трябва да сме? Ще е много да забравим тази песен. Трябва да се бъде много. Добре, защото... Сега друга може да сме. Тук. Те на 26 не поточни имаше. Това беше на Ваня. На Ваня Костов. Да, на Ваня Костов. Та тогава ще разберем, аз не мога да се снимам да видим. Вие не сте намерили още зала и мисля, че ние имаме готов И сценария. програмата да го защото то със сигурност не е концерт. Но и аз така предполагам, че е нещо като поздравление. Нещо съвсем Или нещо като концерт. Когато видим Мария,
Мой приятел Желязко. Ще става режисьор и той. Желязко ще става ли? Желязко. Желязко, той чете ли? Също бих те показала, но ако чакаш още 20 минути. Какво се забрави? Коледата само може. Коя коледа? Коледата си. Аз точно. Или коледа съм, коя може. Чао! Ми кажи, доволен ли си? Как ми е? Това, така, беше ли както очакваш? Не. М? Не. Ти какво очакваше да видиш? Очаквах да е малко по-сериозно. Аз ти казах. Песента, танца да е в смисъл да обслужва посланието, да обслужва сюжетната линия. Заради това ми трябваше коледна песен. Ние заснехме с тебе една, но не е това, което трябва да бъде. По принцип е с по-малки деца. Сега в момента това изпълнение беше, първо, че не беше репетирано, второ беше с по-големи деца. Но придобих някаква представа. Мисля, че свършим. Пък се оказа, че ми трябва повече време, колкото си мисля. Защото днес сме 23-ти, а аз още не съм го свършил. А какво каза продуцента? Какво каза? Дръж ме в течение, като го напишеш, като свършиш, да се обяви. Ти сега ме връщаш към филма на Фелини с Марчел Мастроян. Да. Виж как се сещаш? Не ми нещо, аз знам. И ти какво, нали, целиш? Ами... Добре, може ли да се стигне до това ти да се откажеш да правиш този филм, ако видиш, че нямаш точна идея, че някакси не си заслужава? Не, аз имам точна идея, обаче понякога ми се струва, че до един момент вървят гладко идеите и... Би ли направил филм на всяка цена, само за да го направиш? Не, в никакъв случай. Не. Просто вървеше гладко писането и в един момент става така, че дали съм изчерпан от идеи, дали не мога да си представя една сцена, която е важна за мен, като някакъв... Не, аз ако нямам ясна идея, ти казах, че въобще не би го направил. Няма смисъл да се появи нещо на бял свят, което на мен не ми хареса. На този етап така разсъждавам. Просто да направя някакъв филм и да го дам, аз това казах и в смисъл това бих казал и на продуцента, пък бих казал и на който и да е човек, който се занимава с филма. Да разрушаваш. Аз така или иначе изграждам някакъв образ, примерно сега за една от сцените, обаче на мен той не ми харесва, не ми върши работа и аз на практика го разрушавам. И не продължавам нататък, защото аз мога да сложа нещо, което ми се струва горе-долу, че върши работа. Обаче аз искам да е това, което си заслужава, това, което по някакъв начин осмисля целия ми предишен труд. Заради това не продължавам с нещо, което съм си измукал от пръстите, а чакам да дойде това, което или мисля, за да продължа сцената по начина, по който целият филм заслужава.
Да, усещам, че нещо не се получава, че не е това, което аз искам и заради това не продължавам, защото имам чувство, че започвам да ги насилвам нещата. От друга страна пък човек трябва да може да се концентрира. Това е сложност. Че може би не съм достатъчно концентриран, за да мога да го довърша това нещо в срока. Трябва да има някакви ценности, които се утвърждават. Смисъл. За мен това е изкуството. Желание за утвърждаване на някакви ценности, които да са... Които ти да смяташ, че са важни, да се бориш за нещо. Какво е иначе изкуство? На всяка цена да се изяваш, трябва да станеш маймуна. В смисъл. Не смяташ ли, че в момента в медиите има достатъчно маймуни? В смисъл, че хора, които на всяка цена трябва да се покажат, на всяка цена трябва да са интересни. Не сме ли... България и света не е ли пълен с такива хора, които искат на всяка цена те да са? Това... Как да си го обясним? Освен с нашето чудовищно его, да знам. С това, че човек на всяка цена, има хора, които на всяка цена искат. На всяка цена. На всяка цена трябва да бъдат показвани, гледани, експлоатирани или... Не, виж сега, аз си мисля, че той творческия процес, аз така си мисля, не е някакъв... Не е толкова гладък, не е толкова безпрепятствен. И не трябва да бъде, що пък трябва да бъде? Не трябва, явно и че не трябва да бъде. Не се получава, аз не мога да си дам отговор, разбираш, просто мъча съм, но не това, което усещам, че трябва да бъде. Това е което не усещам, че се получава това, което искам да бъде. Това, което си заслужава да се покаже. Защото, нали, ако искаш на всяка цена да направиш нещо, то е лесно. Мислех за име, обаче по същия начин, както с много неща. Имам чувство, че смисъл името ще дойде от само себе си. Мислил съм, но мислех да е евентуално стакато. Звучи ми някакси. Смисъл, стакато го свързвам с това, че света на героите ми в един момент или техните светове са, разбираш ли, те уж се преплитат, обаче така не, че те чувстват тая алиенация, те чувстват тая отдалеченост. Хем живеят един общ живот, хем са тук в София, живеят през една улица или живеят на една улица или са съседи, хем техният свят остава, света на идеите, техният свят остава прекалено далечен от света на нейната съседка, на нейния приятел, даже ако щеш на майка или на най-близките й хора. И това е стакато смисъл на някакъв ритъм, в който нещата са прекалено и ясно отчетливи, но са отделени от другите. Нали, имаш някакъв ритъм, който е бавен, след това имаш някой, който е бърз. Аз така си го представям. Просто хората в момента живеят един такъв живот, в който няма синхрон между двете хора. Но ние пък българите, виждаш, ти си ходил в... Още повече нямаме синхрон. Нямаме синхрон помежду си, няма ние, това, което няма ние, да, това, което... Има аз, всеки на собствен такт. Да, всеки на собствен такт. Ако двамата с тебе се опитваме да танцуваме валс, голяма част или 90% от хората танцуват ръченица в България, значи ще търсим инакомислещите или ще търсим хората, които се опитват като нас да танцуват валс. Защото сигурно има 10%, които се опитват да танцуват валс. Както и ако отидем в Америка, може би 90% ще танцуват валс, пък ще има 10%, които ще танцуват ръченица. И ако отиде някой българин в Америка, който танцува ръченица, ще трябва да търси хората, които танцуват ръченица в Америка. Не знам, трудно е да се каже. Освен това пък, може би някой, който танцува ръченица, търси пък друг човек, който да му покаже как се танцува валс. Може би има хора, които искат да минат от фаза ръченица в фаза валс и са между двата ритъма.
по някакъв начин всеки трябва да прави това. Ако аз чувствам, че трябва да танцувам в стъпка валс, трябва да слушам себе си. Ако смятам, че това е което правя най-добре, танцувам валс, а не ръченица, ще танцувам валс. А пък другите, ако искат да се нагодят, ако искат да слушат валса, ако имат слуха за да го слушат, и те трябва да направят някакво усилие. Всеки прави някакво усилие. Към предишните въпрос. Дали тая вълна ще е ръченица? Или ще е валс, или ще е танго, или не знам какво ще е. В смисъл, че ти трябва да внимаваш на каква вълна настройваш масите чрез... Дай Боже, някой ден нашите филми се гледат от масите. На каква вълна настройваш масите? Аз се стремя да бъда комуникативен, защото киното, което аз харесвам, е кино, което излиза извън рамката на националността. Дали ще е европейско кино, или американско кино, или азиатско кино. Ако има човечност, ако има идеали, ако има цели, които си поставят това кино и се опитва да прескочи границата. В смисъл, че има общо човешки неща, които вече се прави такова кино. Според мен, нали? В световен план има такова кино. Моето любимо кино или любимите ми филми са на Кишловски. Снимани са преди 1989 година Декалог. И аз смятам, че те минават границата на Полша, на комунизма, на съответното време, защото има неща, които са залегнали, които са дълбоко вкоренени в хората. Това е жаждата за добро, жаждата за светлина, жаждата за някакво щастие, за осъществяване на някакви идеали и цели, които така или иначе човек трябва да се стреми към тях, защото иначе всичко остава на фаза облагородяване на този грозен пейзаж, който виждаме тук в центъра на София. Но ако няма стремеж към някакви духовни ценности, ще се стигне от това, което може би става в Западна Европа. Не е лошо да живееш добре, но всъщност за какво живееш добре? Задаваш ли си този въпрос? За какво живееш добре? И това е сложно, това са много сложни въпроси, но... Това трябва да търсим ние, разбираш? Трябва да търсим хора, които по някакъв начин могат да ни покажат пътя. Ти си настроен по-скоро оптимистично. Аз не мога да ти кажа, ако човек не вярва в бъдещето, ако не вярва в доброто, той за какво съществува? Аз това се чуда, аз съм по-скоро песимист. Не знам, трябва да има явно и песимисти. По някакъв начин песимистите пък ти дават ти някаква друга гледна точка, друга отправна точка дават. Добре, Митко, благодаря ти за това интервю. Най-бързо сега да свършим добра работа с филма.